представянето на Народната избирателна комисия на тези избори за Народно събрание на 26 март, които са насрочени. Народната избирателна комисия ще дава редовни пресконференции с оглед изтичане на по-важните срокове. На това ще случи тази пресконференция във връзка с третия срок вчера в 17:00 часа за подаване на предложение за регистрация на кандидатски листи за народни представители на отделните партии, коалиции от партии и инициативни комитети. С наши решения на районна избирателна комисия 21 на брой сме регистрирали съответно 21 различни кандидатски листи. Като 20 от листите са на партии и коалиции, а една кандидатска листа е независим кандидат за народен представител, тъй като съгласно разпоредбите на изборния кодекс, инициативните комитети, които се създават, те са за издигане само на един кандидат и регистрираният кандидат сам образува кандидатската листа. 20 партии и коалиции и един независим кандидат, т.е. 21 участника в нашия изборен район. Общия брой, колеги, на кандидатите за народни представители, които ще бъдат предложени на избирателите да упражнят правото си на вот и да посочат, ако желаят преференциално някой от тях, е 197 в нашия изборен район, 01 Благоевградски. Като за статистиката най-малко кандидати, най-къса листа е на политическа партия БДЦ. Там е само един кандидат, е предложил политическата партия. А най-пълни листи с максималния брой допустим за нашия изборен район 22-ма са съответно политическа партия ГЕРБ и коалиция БСП за България. Те имат пълни листи с по 22-ма участника. И разбира се, независим кандидат, който само образува кандидатска листа.